Освен засиленото търсене на жилища, растат и средните цени, които купувачите плащат за апартамент в София. Сделките се сключват най-често в диапазона 70-100 хиляди евро. Това обаче е цената основно за нови, качествени сгради с добро разпределение и в престижен район. Според брокери на имоти, отстъпките ще продължат да бъдат малки и все повече от сделките ще се сключват с ипотечен кредит. До година се очаква търсене на жилища в по-малките населени места, основно областните градове в страната. Силното търсене на офис площи под найм продължава, като през 2016 година ще остане движено главно от IT специалистите. През 2016 година пазарът на търговски площи ще бъде раздвижен основно от преструктурирането на някои молове.